защо е гол, бе, брат? Добър вечер. То защо е? За какво блъскаш, бе, бе? Абе, Слушам. за какво блъсна БМВ-то? Не съм го блъснал. Я пак? Пак си помисли? Не съм го блъснал. Колеги? Чакай, опа. Чай, Бе, защо си гол, бе? Да, защо да не? За какво си пъпишка? Ама не знаеш, това е забранено, кой ще качи гол, бе. Окей. Какво е? Нямам беледници, мамка. Що бягаш, бе? Не бягай, бе, брат. Брат, бах ти якия гъс. Бах ти малко як пишка. Вижу пишката. Брате. Чакай да цъкани, може да цъкани по всеки шога, да сви. Какво викаш? Я, виж, аз стана по-голяма. Не, престани. Не, бе. Не знам, бе. Ще чекай си живее. Довиждане. Довиждане. Защо изглеждат така? Как да изглеждам? Брат, какво имаш да брат, как да изглеждам? Как изглеждам? Братле, попишка с... Добре, това пречи ли ти? Виж като ти тинки уинки, брат, разбираш, виж го. Добре, пречи ли? Много. С какво? За всичко. Като? Брат, мини по някой маци ще кажа нещо. Аре, тръгвай. Тръгвам. И кажи на Руси да бъде малко по-дружелюбен следващия път. Що? Помисли си и тогава ще кажа. Мисля. A few moments later. О, че. То с пишката пак дойде. Какво? Дойдох си на пазара. Тръсти! Ще ме прощаваш. Опа. Не съм искал, извинявам се. Ти ми върна зрението, бе. Сериозно? Да. Аз съм бах ти лека. Да, давай. Трябва да приемат в болницата вече. Голем си магиосник. Аз го правих. Абе, какво работиш? Авто Джон базен си. Той ма е Така, тачна газа май, аз отказвам. Така че си пази колата. И му стана лошо. Така че пази колата. Това тя не е моя. Преди. Да взема. Виждам да ти. Не ми трябва. Добре, благодаря. Подаряваш го. Благодаря. Какво стана, бе? И ти ми го благодари. Абе, това е Бойко. Окей. Давай. Въртам ти въртам. Той ми го благодари. Бах ти га върта. Чай, ще го почупа. Бегай. Сега го чупи, бе. Аз имам много права, спокойно. Имам такова в мене. Го млата. Това бе желязно. Хубаво вече. Ай, слизай. Ту с БМВ много бавно, бе. Имам въпрос. Готи.
Кажи Ра. Желаш ли кола? Не, мерси брат, не желая. Окей. Щях ти я подаря. Ту с БМВ трябва да го направите по-бързо. Абе, как ти го отива? Добре ми. Пуска. Да го правя. Не, той ще ми вземе колата. Ай, тръгаме. Газ? Айде, чао. Ако? Вече е моя. Аре, как да го правим, бе? Аз го оправих. О, дайте, наливайте. Лагай. Как се закичи? Не, това не е реално. Брат, какво става? Не знам, защо ти къде колата, брат. Аз знам какво се случва. Пича, как го и джимба така? Лесно. Просто ги изкарам с колата. Бах ти малката пишонка. Сега ще ме пуснеш ли? Абе, Добре, ти какво отрежи тая малка пишонка и ще пусна. Направи голямо. Да пускам. Не, отрежи я напълно и ще пусна. Искаш ли да държа? Да, брат, чай, трежа. Режа, чай. Закути бемето, пак. Ма той има ключ. Той ще го отрежи. Разах, Той брат. ще го отключи. Чакай без 10 се прах. Защо така правиш? Как? Какво? Бемето си го като за него си. Брат, много яки ъгове, бе. Ъгз. Откъде купи тия ъгзове? Много са яки. Е, там мах пишка. Но ма кефи. Та пиш тук изкарах в калашник, па иначе ни би майката, ама това дали въпрос. Вие за какво не го преробихте? Защото за кола го прерод, той нищо не напрочи. А. Откъде на колата, ама? Виж кой ако газе. Ма той... Я, та палка ще... Ама Та палка ще влезне ли? той каза, че е негова колата. Да, що я кърдиш? Абе. Какво правиш, бе? Еване, какво правиш, бе? Ти Скоро бръсна ли си го той нещо, бе? По-скоро от тебе, да? Никой Яма не- те издеш си гей. Няма, бе, само кидам. Чай, ако някой те тезни е гей, ли? Точно така. Ей, ти поне се го признаеш. Аз съм гей, брат. Абе, кой ти пише на газе, бе? Мале, какво става тук? Опа. Брат, ти господ ли се, брат? Защо? Майчо. Майчо, да. Питам. Може ли малко пари назаем? Много питаш. Може ли пари назаем? Да, може да, дай ми 5 лева, брат, трябва ми. 5 лева. Не. Не ми стигат 100 долара. Последните ни 20 за ги дах на един, където му гласна в колата, така че. Лъжеш. Айде бе, брат, си бога, брат. Къде пише? Да газа ти. Брат, бато след че, бе. Тук пише. Ми се любит. Моля, да, аз се знае, брат. Аз знае. Аз просто знае. Нещо залитна. Ама защо се обсъждам от ключи колата, брат? Как изобщо мога да отключиш? Взе ключ. Ама завърна. Как взе ключ? Аз тебе ли вързах, бе? Стойте, ни карай, сега ще го отвори вратата, отвори вратата ще го тизна. Отвори вратата ще го тизна. Яма те изнеш, я ще те наръгам. Колката? Я да видим кой има в тези се. И сега Аз бачи отивам. на мале странно ми куща, не. Брат, той нещо кой има, бе. Има 4 бона на ки... Абе, Я?
Не ти трябва, брат. Няма Нищо няма да взема, брат. Интересно е какво има в него. най-странните неща в него. Какви сте комплекси с някакви война, бе? Комплекс с инструменти. Да, аз... Мадам дойде. Ама... О, госпожо, как сте? Може ли да ме включиш, моля те? Нямам ключ. Ръката ми е залепна. Мамка. Ще лъжеш. Не, той да ключи, аз нямам ключ. Мадам. Я го движи това, бе. Добре, пусти го. Бат, защо? Я виж какво става? Пусти го. Здравейте, мадам. Здрасти. Прави си отзад гащите. Ами на мен си не оправи, не знам какво виждате. Господине, моля ви се, дайте ми малко пари. Здравейте. Какви са тия, бе? Нека да бъда. Какви сте, бе? Виж го. Какво става тук? Виж малко, виж го малко. Малко пишок. Малко пишок. Абе, ти какво знаеш, му като се надърви, знаеш какво му остане? Я, мърга тръбата в гза, ела. Дай, Той всяка види тази майца, знаеш как се надърви, брат? Какво знаеш? лечи си. Откъде мога да си купя въдица? Не знам откъде да можеш да си купиш води. Ела. Но ще сгидиш така, бе, брат. Май ви откраднаха Ела, колата. Колата май ви откраднаха. Взеха ни бебето. Колата ви Аз взеха. го прибрах, бе. А? Пак си за БМВ-то, бе. Два пъти Знаеш съм аз. как Това знаеш пак как съм се аз. наричаш от сега нататък? От днеска нататък, бат, се кажеш Гоша Пишока, брат. Аз съм Иван Бастунов, така че. Аз да ви Няма. питам нещо. Иван, добре. Да, това е каза? много по-добре. Как каза? Иван, Ай, питам те, как е си? Иван Бастунов. те двамата бъде се си казват пак. Иван, брат. Той не го дъртока. Мамка му не го дъртока. Ай, то Да, защото е бог, бе, брат, какво очакваш? Не ме! А, не ги Папа. е, то. Ама той... Айде, какво довиждане. очакваш, бог? Да, Не, ела тука. Ела тука, не бегай. Иван Беше, Бастуна, не.